След многократно показване на различни концептуални автомобили, Сан Кьонг най-после представи новия си модел, с който ще атакува пазарите в Европа. Корейският кросовър, който носи името на италианско градче, разположено близо до Рим, ще има твърде нелеката задача да се пребори с конкуренти като Opel Mokka и Nissan Juke. Сан Кьонг Тиволи е построен върху напълно нова платформа с предно задвижване. 40% от елементите, използвани за направата на купето, са от високоякостни стомани. По този начин са получени по-висока якост на усукване и по-ниско тегло. Дължината на Сан Кьонг Тиволи е 4 метра и 20 см, а между осието е 2,60. Обемът на багажника е 423 литра. Гумите са с размери от 16 до 18 цола. Клиренсът е 167 мм. Предното окачване е независимо Макферсън, а задното полунезависимо на торсионна града. Дизайнът на салона на Сан Кьонг Тиволи е строг и лаконичен. Материалите, използвани за изработка на оборудването, са приятни на допир. В базовото оборудване на Сан Кьонг Тиволи има волан с отопление, предни седалки с електронастройки и системи за отопление и вентилация, 7 въздушни възглавници, в това число за колелета на водача, камера за заден ход, круиз контрол, датчици за осветеност и дъжд, парктроник отпред и отзад, двузонален климатик, мултимедия с LCD дисплей, CD, USB и Bluetooth и други. По-луксозните версии ще имат 7-инчов цветен сензорен дисплей с HDMI вход на централната конзола. Сан Кьонг Тиволи излиза на пазара с 1,6 литров бензинов двигател с мощност 126 конски сили и 157 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 6-степенна механична или безстепенна вариаторна. Задвижването е предно. Средният разход на гориво е 8,1 до 8,3 на 100. На есен се очаква появата на пълноприводно задвижване Smart 4WD и на 1,6 литров дизел.